Колко често ти се случва да ти излезе ечемик на окото? Хайде, аз ще започна и ще ви кажа, че когато бях студентка, това се случваше почти редовно. Ако не е на едното око, то е на другото око. Ами то не е лесно да си студент по фармация. Тогава го нямаше това, което ще ви го покажа сега, но понеже ми е омръзнало да се търсят продукти, които са по лекарско предписание, без да има такова, хората да се самолекуват. Ето, VisiHelp вече имат мехлем, който се използва при ечемик. Медицинско изделие, между другото. Облегчава болката, сърбежа и дискомфорт. Освен това намалява и подуването. Когато става въпрос за външен ечемик обаче. Когато е вътрешен, отивате на лекар. А не на пазарлък в аптеката, ма дай ми тези капки, защото комшийката е ползвала тях. Нанасенето на такъв мехлем обаче трябва да се нанася винаги към отворите на жлезите. Тоест, ако е на горния клепач, се нанася отгоре надолу. Ако е на долния, се нанася отдолу нагоре. Но пак ви съветвам да се консултирате и с лекар. Това е само докато стигнете до часа ви. Хайде, бъдете здрави и до скоро!